Правите за мен, защото ако си мисля, че аз правя нещо за вас, то вие правите тройно, четворно, да кажа и 10 пъти повече за мен. Наистина, както ме се чувствам много щастлив, особено днес и всеки път, като имам зуба, благодаря. Едно, две, три, зуба! Ти рожден ден от мен. Какво? Луната приема? Ама няма музика! И без музика! Дайте да праща ми видя. Къде ще ви носи? Всички го да. Дай ми че няма. Давай само това съм болен на ден. Трябва просто ще го се стреля. Кажи ми къде е. Снимаш поне първият танц, като играе. И там един Боливуд ще ти смигне. Чакай.